Вече повече от 10 минути се опитвам да започна това видео по някакъв интересен начин. Не става. Така че просто ще го кажа последния начин. Мисля си и си мисля все още дали да не започна да снимам кратки видеа или някога няма да са чак толкова кратки, в които просто да обсъждам теми, които вълнуват мен, може би и вас. Не знам, и повечето от вас, или може би не всички, но... Абе, знаете, че имам блог. И там пиша понякога за определени неща, които отново ме вълнуват. Просто работата е, че ако искаш да кажеш повече неща, не можеш да го напишеш, защото никой няма да го прочете, затова трябва да си следваш правилото за едната страница, която не всеки чете все пак. Те се чудех дали да не започна да снимам някои от нещата и просто да ги качвам. Като това ще са си само мои размишления, без да задължавам, обременявам някого с моето лично мнение. Но ще се опитвам да говоря за неща, които са интересни може би за всички или поне за голяма част от вас. И ще се опитвам винаги да ги подкрепям с стихове от Библията, понеже няма друг стандарт, който ние като християни да възприемаме. Така че кажете ми какво мислите за това отдолу в коментарите, лайквайте ако се наложи, просто бъдете откровени.